Здравейте, здравейте, прекрасни хора от Зодия Овен! Хайде да видим седмицата 27 ноември, 3 декември, каква ще бъде за вас и какво ще донесе, върху какво да насочите вниманието си тази седмица. Каквото и да се случва покрай вас, запазете спокойствие. Това е нещо изключително важно. Явно тази седмица ще ви се наложи да проявите търпението си, да покажете малко повече уважение и любов към себе си, като не реагирате остро на непредвидени ситуации или такива, които просто са се объркали поради една или друга причина. Новина ще чуете. Някаква, която имайте предвид. Че това не е... Каквото и да разберете тази седмица, това не е нещо, което вие можете да промените. Това е нещо, което трябва да се случи. И то идва с точно определена цел, за да ви научи нещо. Това си е кармично. Това си е предопределено. Разберете го. Трябва да се случи. Идва, за да се случи. Идва, за да... Идва това нещо, вие ще го научите, което идва, за да промени вас, да промени нещо в живота ви, да промени нещо точно определено и специфично, което е свързано вече в зависимост от аспектите на вашия живот. Запазете спокойствие и нещо изключително важно като предупреждение тази седмица за вас. Не се притеснявайте за финанси. Тоест, каквото и да се случва в момента, каквото и да разберете, няма да ви стане приятно, няма да ви е окей. Затова е изключително важно да запазите спокойствие и да не се притеснявате за пари. Това ви казват картите Таро. Запазете спокойствие и изчакайте просто нещата да отминат. Каквото зависи от вас, го направете. Не се съпротивлявайте срещу тази ситуация. Няма да я промените. Тя е такава каквато е. И идва за нещо точно определено. По-скоро насочете фокуса и вниманието си какво идва да ме научи. Защо ми се дава точно това изпитание? Защо ми се поднася точно по този начин? Въртете там. Там ще намерите отговорите, които реално ви трябват и които реално търсите. Имам си едни страхотни ангелски карти и сега ще видим един съвет на ангелите и какво ще ви посъветват те в тази ситуация. Изобилие. Изобилие. Време е в живота ви да потече успехът, любовта и изобилието. Щом ви се падна тази карта от универсалния вселенски басейн, според вашето колкото вярвате, колкото е вашата вяра, толкова ще получите. Ви се казва тук. Вярвайте в себе си и се доверете, че вие заслужавате много повече. Тогава ще може да привлечете изобилието и да достигнете до истинските блага на живота. Чувствайте се заобиколени. За да се чувствате заобиколени от любов, отворете сърцето си към другите. Избирайте винаги. Това от мене. Винаги избирайте това, което ви изпълва и ви кара да се чувствате добре. Ангелите ви носят радост, удоволствие и успех. За да може да привлечете успеха на ваша страна, винаги бъдете благодарни. И казвайте благодаря за всичко. Насладете се на това, което имате, защото повече идва към вас. Аз заслужавам удовлетворение, любов и успех. Това си повтаряйте тази седмица. Каквото и да се случва, каквото и да разберете, запазете спокойствие. Това е най-важното нещо. Аз съм Алекс и ви пожелавам една страхотна изпълнена седмица и много, много мъдра. Чао и до скоро! Здравейте, здравейте, прекрасни хора от Зодия Телец! Хайде да видим седмицата 27 ноември, 3 декември, какво ще ви донесе и върху какво да насочите усилията и енергията си тази седмица. Хайде да видим.
Покажете в действителност това, което до момента сте изградили. Това, което до момента сте постигнали. Е време да започнете да го показвате. Това, което е вътре във вас, да го извеждате навън и да започнете да работите с други хора, да го показвате и по този начин да ги привличате. Това ще донесе много радост за вас. Време е да сбъднете мечтите си. Това може да се случи само и единствено, когато защитите това, в което вярвате и го покажете навън и го изведете от вас. Това е много важно за вас. Тогава ще можете да осъществите всичките си планове. Тази седмица за вас. Конструктивно подредете вътрешния си свят, вашите умения, всичко това, което знаете и което сте придобили до момента. Покажете го, защото то може да бъде изключително полезно за другите хора. Каквито идеи да имате, каквото и да сте събрали като умения и знание, е време да го извадите навън и да го покажете, да го представите. Защото със сигурност ще намерите съмишленици. Това от своя страна, разбира се, ще донесе сбъдване на вашите мечти и реализация. Хайде да видим ангелите, имам си тук ни ангелски карти, какво ще ви посъветват за тази седмица. Мили хора от зодия Телец. Какъв съвет ще ви дадат? Проницателност. Използвайте проницателността си, за да може да усетите кое е правилно и кое не. Доверете се на собствената си преценка и действайте според нея. Вашето ангелско напътствие е да погледнете на хората и ситуациите във вашия живот сега и да отговорите според вашата интуиция. Научете се да развиете това качество във вас и помолете ангелите за помощ, така че да ви покажат проницателността и най-добрата й форма. Вие ще се почувствате в безопасност, много по-щастливи, много по-силни и много по-чисти, причистени. Ангелската мъдрост ви напомня, че когато ви е поверено да използвате проницателността, вие може да служите на Вселената по уникален начин. Аз вярвам на моята интуиция. Е вашето мото тази седмица. Мили телци, използвайте го мъдро. Аз съм Алекс и до скоро! Здравейте, прекрасни хора от зодия Близнаци. Хайде да видим седмицата. 27 ноември, 3 декември. Какво ще донесе за вас и върху какво да насочите вниманието и усилията си тази седмица. Прекрасни, фантастични Близнаци. Знаете ли защо сега се сещам нещо много интересно? Обикновено някой като чуе зодията Близнаци и всеки си мисли за нещо ужас. Тези хора имат две лица, тези хора сякаш има две личности вътре в тях, които са в постоянно противоречие. Истината обаче е съвсем друга, мили хора. И тя е, че близнаците са изключително адаптивни. Те интуитивно могат да влязат в положението на всеки един човек. И не случайно, много се надявам някой, който не е близнаци, да гледа това нещо. Не случайно един близнак може да е съгласен с мнението на един човек и ако има друг човек с противоположно мнение, той ще се съгласи с него. Защото интуитивно той усеща правотата на всеки един човек и какво седи зад това мнение. Знакът е изключителен, особено ако се наблюдава в едни много високи проявления. Хайде да видим седмицата 27 ноември, 3 декември. Какво ще донесе за вас? Тези от вас, ако има хора, които учат нещо и се занимават с нещо, ще имате много голям успех, мили хора. Имайте предвид, че това знание, това научаване, значи то може да сега сте започнали нова работа и сте на обучение.
Може да е нещо, което сте решили допълнително да запишете. Може да е някаква допълнителна квалификация. Може да е някакъв език, който сте решили да обогатите знанията си, изучавайки някакъв нов език, просто така по ваше усмотрение. Мили хора, процесът е бавен. Бъдете търпеливи. Това ще ви донесе много голям успех. Така че, всякакво ново начинание, свързано с придобиване на знания и умения за вас, тази седмица ще бъде, ако ви дойде нещо на ум, да запишете някакъв курс, да прочетете някаква книга. Веднага го хващайте в ръце. Веднага, защото това е нещо, което то ще има отклик в много дълъг период от вашия живот и ще ви носи много знания, много успехи, включително и финанси. Не знам как ще го развиете, не знам по какъв начин, не гледам толкова подробно, точно по какъв начин ще се случат нещата. Говоря тук за голяма група от хора, но каквото и да ви дойде на ум, веднага го хващайте в ръце и го пускайте и го реализирайте. Изучете го. Процесът е бавен, трябва търпение, но това е нещо, което ще ви донесе в дълъг период от време, за бъдещ период от време. Това е нещо много ценно. Ще пробуди във вас някакви неща. Разберете ме правилно. Ще пробуди във вас някакви неща. Това знание, този курс или това ново начинание, което... Нали, тук говорим за нещо, което се свързва в умствената сфера. Това е важно уточнение. Така че, каквото и ново нещо да научите, това го пазете и го ценете, защото ще ви донесе много успехи за в бъдеще. Дългосрочен план. Да. Ако има някой, който не ме е разбрал, в дългосрочен план, нали, за дълъг период от време. Това беше в кръга на майтапа, защото просто сетих какви ги дрънках. Мили хора, за някой от вас това ще е предложение. Някой ще ви предложи нещо, някой ще ви каже нещо. Някой ще ви каже, записал съм се, примерно, да уча някакъв език, френски да кажем. Ако го усетите вашето, хващайте бика за рогата. Директно отивайте. Това е нещо, което ще ви донесе много успех. Може да е много предложение за друга позиция в работата ви и вие да има някакво колебание, дали ще успеете да се справите, дали сте достатъчно квалифицирани. Хващайте бика за рогата. Хващайте бикът за рогата. Мили хора от Зодия Близнаци, в тази седмица каквото услушвайте се до вас по някакъв начин, от външен фактор, от човек, от ако искате реклама по телевизията, по радиото, ще чуете нещо. Нещо ще ви осени. Може просто изведнъж някаква гениална идея да ви дойде. Усетите ли го като вътрешен импулс? Веднага намерете начин да го реализирате. Веднага. Страхотна енергия ви се дава. Страхотна! Много успех ще ви донесе това нещо. Те не падат картите. Много успех. Просто много ще ви помогне, мили хора. Много успех и много финанси. Не знам как ще го реализирате, по какъв начин. Това ви е по съдба. Това ви е по съдба. За каквото и да става въпрос, обръщайте внимание на начина, по който ви карат определени информации, достигайки до вас, под каквато и да е форма. Това може да е асоциация, която идва във вас, наблюдавайки други хора. Това може да е асоциация или усещане, или чувство, мисъл, всичко. Всичко може да е. Обръщайте внимание. Предупреждението е такова, просто защото имате или някои от вас имат склонността да не са много гъвкави и да предпочитат сигурността си в момента. Не дейте. Изберете това, което усещате вътре във вас и ви разтоптява душата. Така, усещате го веднага, то чувате го, случва се нещо, някакъв вътрешен процес вътре във вас и цялото ви тяло затрептява. Веднага го започвайте и го реализирайте.
веднага. Имам си едни ангелски карти и сега ще попитаме и ще помолим ангелите да ни кажат и да ни дадат един съвет за вас. Какво ще кажат? Комуникация. Общувайте! Общувайте! Ангелите ви напомнят, типично за зодия Близнаци, ангелите ви напомнят, че да си удохотворен е нещо в нашата същност и всъщност то провокира и нашата честност. Когато говориш от сърцето си, другите усещат това и резонират, веднага усещат вашата истина и могат да ви се доверят. Говорете позитивно, фокусирайте се върху доброто в живота и ще се почувствате по-щастливи и по-здрави. Общуването е двупосочен процес. Слушайте с интерес и отговаряйте честно и отворено. Това ще подобри вашите взаимоотношения. Постоянното общуване с източника, произхода, ако си имате някакви ангели, каквото и да ви е духовната връзка. И общуването, за това нещо се говори тук, защото общо взето с първоизточника. Общуването с първоизточника. Това, което усещаш като твой импулс. Това, което усещаш вътре в себе си като твоята истина. Каквото и да ти говорят другите хора, каквото и да чуеш, ти вътре в себе си усещаш, че ти знаеш. Някак си го знаеш. Ето за това става въпрос тук. Общуването с източника може да става чрез молитва и тогава да помолите за всичко, което искате да постигнете. Чрез медитация и тогава да слушате. Чрез молитвата молим и искаме. Чрез медитацията слушаме и наблюдаваме. Така, винаги пазете каналите за общуване отворени. Бъдете мост между сърцата и мислите на другите хора. Помолете ангелите да пристъпят към вашата аура и да общуват с вас на едно много по-високо ниво. Аз общувам ясно и честно. Това е съвета за вас тази седмица. Послушайте го. Аз съм Алекс. Пожелавам ви всичко най-прекрасно. Обичайте се. Обичайте се, мили хора. В това време нищо друго не ни остана. До скоро! Здравейте, прекрасни хора от зодия Рак. Хайде да видим седмицата 27 ноември, 3 декември, какво ще донесе за вас и върху какво е добре да насочите усилията си тази седмица. Хайде да видим. Една специална карта се отдели. Структура, отговорности. Тази седмица вие сте върха на пирамидата. Изградили сте основата, как сте изградили. Вие сте на върха на пирамидата. Тази седмица се фокусирайте върху това, за което вие носите отговорност. Вашите ангажименти. Това е нещо изключително важно. В същото време, освен да се грижите за другите хора, трябва да се погрижите и за себе си. Не е лесно да си на върха на пирамидата. Не. Тая корона е тежка. Айде да видим малко повече. Мъдрост. Използвайте мъдростта си. Тук може би това е основният елемент. Много ще се разчита на вас, мили хора, тази седмица. Вие трябва да покажете и да извадите най-голямата сила вътре в себе си. Защото имате... Така могат да излязат някакви стари неща, някакви стари затлачени проблеми, ангажименти, нещо, което сте отлагали в миналото. Време е тази седмица да се справите с това нещо и да го разрешите един път за винаги. Трябва да сте... Тук има един много хубав израз. Студенокръвни. Има проблем, това е решението. Не вкарвайте никакви емоции. Никакви емоции, защото в противен случай няма да се почувствате добре. Бъдете като едни истински императори. А плюс Б е равно на С. Нали така? Без емоции. Има проблем, за този проблем винаги има някакво решение. Намирате най-ефикасното решение, решавате го и това нещо остава зад гърба ви и повече не се занимавате с него.
То е такова каквото е. Това е нещо, което трябва да приключи. Просто в тази седмица е момента, в който вие трябва да поемете отговорността и да кажете: да, аз ще се спра с това нещо и след това то вече там като се приключи. Важно е за вас. Имам си едни ангелски карти. Хайде да попитаме ангелите за един съвет към вас тази седмица. Какво ще кажат? Благодарност. Твоето напътствие е да преброиш благословиите си. Когато казваш благодаря на Вселената за нейните дарове, тя отговаря щедро към теб. Ангелската мъдрост ти напомня да благодариш за всичко, което имаш в живота си. И хубавото, и не толкова хубавото. Когато казваш благодаря от сърцето си, повече бива изпращано към теб. За твоята благодарност и благодарността е ключа към отварянето на врати към вселенското изобилие. Възпитай отношението на благодарност и отвори себе си, за да получиш любовта и изобилието да влезе в живота ти. Твоите ангели ти се усмихват. И мотото: аз съм благодарен за всичко в моя живот. Мили хора, справите се с тази седмица, приключите каквото имате да приключвате, отваряйте сърцето, за да получите това, което действително заслужавате. Аз съм Алекс и ви пожелавам една смела и страхотна седмица. До скоро! Здравейте, здравейте, прекрасни лъвове! Хайде да видим седмицата 27 ноември, 3 декември. Какво ще донесе за вашата прекрасна осанка? Лъвове и лъвици. Замислих си, имаше нещо много интересно, което една моя приятелка, която е невероятен представител на тази зодия, беше прочела, и то е: защо лъвът е цар на джунглата. Нито е най-големия, нито е най-силния. Отдолу в коментарите ще ми е много интересно, ако напишете какво вие смятате и отговора на този въпрос. И аз след това ще ви кажа реално какъв беше отговора. Защо лъвът е крал на джунглата при положение, че нито е най-силния, нито е най-голямия? Хайде да отговаряте в коментарите. Така, хайде да видим сега прогнозата за тази седмица. Мили хора, каквото и да се случва, много внимателно употребявайте езика си. Това е предупреждението тази седмица. По-скоро наблюдавайте. Не бързайте веднага да реагирате. Много е важно за вас. Сега ще видим защо. Трябва да спрете за малко. Мили хора, много добре да направите една равносметка на вашите планове и това, което искате за бъдеще. Такъв е момент тази седмица. Не бързайте да реагирате. Не бързайте веднага да отговаряте на ситуацията, на хората. Трябва малко да се обърнете към себе си, за да може да помислите за бъдещето си и да го планирате. Седмицата е подходяща за това. Какво искам аз за себе си в личен план? Какво искам аз за себе си в професионален план? От какво имам нужда в момента? Това е много важно. Тази седмица използвайте за това. Мислете в дългосрочен план. И не бързайте да реагирате. Каквото и да се случва, то идва и си заминава. Нищо в момента не е постоянно. Всичко е моментно. Вие просто трябва да застанете като едно голямо око и да наблюдавате. Тенгате на малките пешки как се движат напред-назад и си подреждат тяхната мрежа. Вие трябва да сте отгоре, не вътре в мрежата, за да може да... Тук става въпрос за съхраняване на ресурси, мили хора. Трябва малко да поспрете с темпото. Малко да се обърнете към себе си и да си дадете почивка, да си дадете нещата, от които действително се нуждаете. Хайде да видим ангелите какъв съвет ще ви дадат тази седмица за вас. И планирайте в дългосрочен план. Нали така?
Хайде да видим. Ново начало. 2 карти паднаха. Приключение и ново начало. Хайде да видим новото начало. Живота е серия от цикли и е време за прераждане, което ще започне чрез теб. Това може да означава нова фаза в взаимоотношения или нова свежа идея или ново качество, което да развиеш. Това ще донесе много голяма промяна във вашия живот. Ангелското напътствие, ангелите те напътстват да приемеш новото в живота си и да го приветстваш, когато дойде. Раждането е много уязвимо време и за теб е важно да се съхраниш. Помоли ангелите да те напътстват в новото начало, което ти предстои и безопасно да можеш да го създадеш и да влезеш в процеса. Аз приветствам новото, всичко ново в моя живот. И приключение. Животът е приключение, ви казват ангелите. Бъдете готови за неочакваното и направете и дайте всичко от себе си за възможностите, които идват към вас. Ангелската мъдрост ви съветва да излезете от всякакви навици и ежедневна рутина, която ви заковава на едно място. Правете различни неща и се изправете лице в лице с живота и неговото и това чувство да усещаш чудатостите навсякъде около себе си. Този път, който предстои, може да изглежда и доста тъмен понякога, но правете така, както малките деца, когато изследват ново нещо. Тогава ще видите всички знаци и сигнали, които ви се изпращат и ще можете да ги разчетете по правилния начин. Изследвайте новото с ентусиазъм и кураж. Тези магични качества привличат пари, кариера, нови възможности за кариера и добавят една свежест към взаимоотношенията. Ангелите ви вдъхновяват да се движите, да не спирате да се движите напред с вашето лично участие, с очакването, което влагате като енергия и с надежда. Аз приветствам приключението в моя живот смело. Приключавайте го този живот. Ви казвам аз. Аз съм Алекс и до скоро. Пожелавам ви една страхотна седмица. Отговорете долу в коментарите и кажете защо лъвът е крал на джунглата, при положение, че не е нито най-голямото животно, нито най-силното. Хайде да видиме. Мили, прекрасни лъвове, какво ще ми отговорите? Аз после ще ви напиша отговор и ще ви кажа. До скоро! Здравейте, здравейте, прекрасни, сръчни, трудолюбиви деви! Хайде да видим седмицата 27 ноември, 3 декември. Какво ще донесе за вас? Някой майсторлък, нещо ново, което трябва да се структурира. Удоволствие, изобилие и наслада от този живот. Много се радвам за вас. Тази седмица се наслаждавайте на собственото си удовлетворение. И емоционално, и физическо. И всякакво. Много ще ви е добре. Ще ви е спокойно, ще се чувствате изпълнени. Е най-хубавата дума. Мили девички, тази седмица ще ви е много хубаво. Каквото и да имате като идея, каквото, ако има нещо, което тук се говори конкретно за бизнес, сделка, за някакви преговори, говори се за момента, в който един човек има една продадена идея. Нали? И тук вече чисто в кооперативен вариант. Там, където вие трябва да
изработили сте, изградили сте продукта, който сте дали, в следващия момент идва купувача. Ето тези взаимоотношения, които ще бъдат много чисти и много откровени. За каквото и да става въпрос, сега тук може да са хиляди сфери. И реално ситуации, може да е нещо изключително малко, включително да ви се случи в магазина. Каквото и да правите, го правете с любов. И го правете с отворена душа и с отворено сърце. Така ще ви е тази седмица. Ще ви е хубаво, ще ви е пълно, ще се чувствате част от цялото. Много любов, мили хора, заобиколени сте от любов. Сега тук има, за някои от вас може да са изправени пред избор за взаимоотношения. Дали да влязат в взаимоотношения или да не влязат в взаимоотношения. Дали да приемат любовта на определен човек или да не я приемат. Дали да приемат предложението или да не го приемат. Мили хора, действайте според интуицията си и според вашето вътрешно усещане и за човека, и за ситуацията, и за вас самите. Вие в момента чувствате ли, че е времето за това нещо? Смятате ли, че това е правилният човек, с който да се обичате, с който да имате взаимоотношения, с който да работите? Според вашето вътрешно усещане. Вие знаете отговора. Махнете всякакви мисли. Усетете го с душата и с сърцето си. И отговора ще дойде. Имам си едни ангелски карти. Хайде да видим какво ще ви посъветва тази седмица ангелите. Мили девички, изобилие от любов. Цел. Поставете си цел. Паднаха 2 карти. А другата е разбиране. Хайде да видим. Цел. Ангелите ви напомнят, че всяка ситуация или човек, който срещате по пътя си, не се шегувам, ето чета, ето ако искате може да я видите. За тези от вас, които разбират английски, можете да си спрете видеото и да си прочетете картата. И да си я преведете според вашето разбиране. За тези от вас, които не им се занимава с това, аз ще ви прочета, но преди малко ви казах, нали, просто се това си е ангелска работа. Аз съм само един, какво се казва, канал. Така, че всеки човек, който срещате по пътя си, не е поставен с цел. Вие го срещате с някаква цел. Това може да бъде поради причината да ви направи по-силни, да ви предложи да ви покаже някаква възможност, за да разрешите или да простите нещо, което е свързано с вашето минало. Освободете старите навици. Или просто този човек може да идва за забавление. Нали? За наслада, да се наслаждавате на живота, да отворите сърцето си. Нали, общо взето, това е идеята с насладата. Човек да отвори сърцето си и да почувства истинската радост от този живот. Вашия живот, целта на вашия живот е непременно да направите това, което ви носи радост, удовлетворение и изпълненост. Търсете тези душевни качества, които ще ви поставят на пътя на вашата съдба. Когато веднъж стъпите на този път, нищо няма да бъде в състояние да ви отклони от вашата мисия. Вашето напътствие да помолите ангелите да ви помогнат да намерите целта, поради която се случва настоящата ситуация и по принцип ситуациите във вашия живот. И ако сте готови за вашата мисия в този живот. Съберете силите си и вашата воля и се дръжте за намерението си да изпълните вашата цел. Ангелите ще ви подкрепят и вие ще успеете. Аз съм силен и целенасочен. Е вашето мото тази седмица, мили хора от Зодия Дева. Аз съм силен и съм целеустремен, целенасочен, решен, твърдо решен да постигна целта си. Разбиране. Вашите ангели
ви напътстват да изследвате себе си и своята настояща ситуация в дълбини. Така че да можете много ясно да осъзнаете какво лежи и какви са дълбоките причини за предизвикателството, което се случва в момента. Тук е изключително важно, между другото, когато човек влиза да работи в такава дълбочина, да бъде изключително обективен, без да се критикувате по никакъв начин. Това е нещо много важно. По-скоро и без да си омаловажавате поведението, което виждате, че не е окей. Просто да си обективен. Да, тук направи това, избърка, да, тук направи това и имаше успех, защото беше правилно. Нали? Изключително точно като един съдия, който наблюдава собствено двама души. В конкретния случай, вашите постъпки. Това е, трябва да сте много обективни. Изследвайте себе си с факти относно ситуацията и поведението преди да вземете решение. Това, което ви казах току-що. Самоосъзнаването е необходима основа, която ще построи изключително силна връзка в взаимоотношения с други хора, с приятели и в работната среда. Разбирането на вашата личност е основа за разбирането и удовлетворяването ви и вашата мисия тук на земята. Помолете ангелите да ви помогнат. Аз търся разбиране на себе си и на моя живот. Мили деви, пожелавам ви тази седмица да имате това проникновение. Аз съм Алекс и до скоро! Здравейте, здравейте, прекрасни везни! Хайде да видим седмицата 27 ноември, 3 декември, какво ще донесе за вас. Мили, мили везни! Някаква прекрасна идея за тези от вас, които очакват резултат. Какъвто и да е, за каквото и да става въпрос, ще имате много голям успех. За други от вас, ако не сте започнали нищо ново, ако не чакате никакви резултати, ще ви хрумна прекрасна идея или някой ще ви поднесе някакво предложение, някаква идея, нещо, което да реализирате. Веднага го хващайте и го започвайте. Ето да видим малко повече за какво става въпрос. Някой ще дойде към вас с предложение, нещо, което така в началото може да ви се стори малко несериозно. Мили хора, помислете два пъти преди да вземете решение. Защото това е нещо, което ще ви донесе много ясно разбиране за вас. Много ясно разбиране за вас. Идеята тук на това предложение и вашата основна роля в това предложение, за тези от вас, които става въпрос за предложение, е вие да го задействате. Това е много важно. Вие сте активната страна. Вие сте човека, който ще намери, който ще потърси, който ще се обади. Това е изключително важно. Създаването. Тук вие по-скоро играете ролята на спонсора, на дейния човек. Нали, спонсор, когато използвам думата, нямам предвид само пари, защото за някой от вас това може да е буквално. Нали, някой да ви помоли да го подпомогнете чисто финансово. Ще може да намерите парите. Дори да не ги извадите вие, ще може да намерите съмишленици, които да спонсорират тая идея или да подпомогнат това ново начинание. Ще имате пълен успех. Това е цялата ситуация. За каквото и да става въпрос. За някой от вас, пак казвам, може да е идея, която ще го... Това ще доведе до невероятен успех. Ще извади вашите истински способности и качества наяве. Просто ще ги извадите и вие сами ще се очудите от себе си на какво сте способни. Това е велик момент. Това е прекрасен момент. Дори да ви се струва малко, пак казвам, в началото ще искате да се дръпнете. В началото ще кажете, не ви се занимава, няма време сега за тия неща. Помислете два пъти.
Това нещо ще развие вашите много, много качества вътре във вас. Вие ще видите. И всъщност ще може да погледнете себе си през един друг обектив. Ние сме много цветни същества. Някои от вас тук много сериозно се притесняват за финанси. Имайте предвид, че периода може и да е малко труден, но няма да е задълго. Това е период, който идва и си отива. Пари идват към вас. Не отхвърляйте предложенията, каквото, който и да ви предложи. Помислете 2 пъти преди да вземете окончателно решение. Защото последствията след това ще бъдат изключително позитивни за вас. Просто ще ви дадат възможност, ще имате условия да се разгърнете в пълния си потенциал, което е великолепно нещо, повярвайте. Не е лесно. Не е лесно. Има трудности, има перипети, има предизвикателства, човек седи и си блъска главата, какво да направя, как да... Но с цялото това нещо, докато ти разсъждаваш, мислиш как да разрешиш тази ситуация, как да разрешиш този проблем, какво правите? Развивате себе си. Ставате много по-креативни, намирате различни начини, излизате извън стереотипите, извън ограниченията. Разширяваме се. Всичко това е вътре в нас. Ние сме способни на това. Ние сме великолепни същества. Имам си едни ангелски карти. Хайде да видим какво ще ви посъветват ангелите тази седмица, мили везни. Хайде да видим. Красота! Толкова типично и прекрасно за везните. Толкова е. Външният свят е отражение на вашия вътрешен свят. Фокусирайте се върху красотата вътре във вас, върху вашите добри качества, вашето милосърдие и подаръците, които са ви дадени от Вселената и вашите таланти. Помнете, че върху каквото насочите вниманието си, то се разтваря и започва да расте. Увеличава се и започва да расте. Всеки човек има някаква красота вътре в своята душа, така че търсете я, освен в себе си и в другите. Напомняйте на другите хора за техните качества и за това, че те са в състояние да ги проявяват. Заобиколете себе си с неща и хора, които са с красива вибрация, тъй като всички ние си влияем по един или друг начин и влияем с всичко, което ни заобикаля. Колкото повече се настройвате на тази честота, толкова повече невероятности и чудеса ще привлечете към себе си, към другите и към планетата. По този начин вие вашата вибрация ще привлича красота и ще краси. Защото каквото привличаме, ние това даваме. Нали? То е един такъв процес. Аз давам това, което е вътре в мен, аз го давам навън и съответно привличам същото нещо. Колкото повече красота, колкото повече доброта излъчваме от себе си, толкова повече привличаме и в същото време облагородяваме всичко около нас. Хора, събития, ситуации, дори и планетата в буквалния смисъл на думата. Другите ще усетят вашата вибрация и ще могат да се докоснат до тези невероятни качества, които вие излъчвате. Аз разпознавам красотата в себе си и в другите. Пожелавам ви една красива седмица. Душевно красива седмица. Заобикаляйте се с красиви души покрай себе си. Аз съм Алекс. И до скоро! Здравейте, здравейте, прекрасни хора от Зодия Скорпион! Хайде да видим седмицата 27 ноември, 3 декември, какво ще донесе за вас. Скорпиони, скорпиони. Време е да завършите един цял цикъл. Какво значи това? Че предстои нов. Каквото имате за довършване, завършване, затвърждаване, тая седмица е прекрасен момент да го направите. Защото ви предстои едно страхотно ново начало. За това ново начало ние първо трябва да си научиме
стария урок, за да можем да започнем новия път. Тази седмица удовлетворение, баланс, хармония. Изключително картите са разкошни. Тотално удовлетворение. Мили скорпиони, очевидно повечето от вас са си свършили задачите. Тази седмица ще бъде една много спокойна, много балансирана седмица. Чак ще ви стане нетипично. Затова, мили скорпиони, вие ще се обърнете към любовта. Обичайте се. Тези от вас, които така имат нужда, имат времето, имат ресурса, обърнете се към любовта. Давайте любов, мили скорпиони, тази седмица. Ви казват ангелите. Вашата емоционална удовлетвореност предавайте на другите хора. Дали ще бъде на приятели, дали ще бъде на интимни партньори, дали ще бъде на семейство, няма значение. Чувствате се добре. Заразявайте другите хора с вашата доброта и вашето прекрасно настроение тази седмица. Най-накрая нещо хубаво и за скорпиона. От кога ги правят тия прогнози за тия скорпиони? Горките просто се нещо. Или ще е работа, или ще са някакви перипети. Една от най-тежките енергии винаги е на скорпион. Търпение. Казват, имам си едни карти на ангелите и изтеглих една. Казва се така. Търпение. Доверете се на великите сили на живота, които знаят кое е най-добро за вас. И помнете, че когато сте помолени да чакате, да изчакате, вие сте подготвен за нещо много, много по-голямо, отколкото някога изобщо сте очаквали. Така че променете отношението си на приемане. Успокойте се. И бъдете балансирани и хармонични. Помолете ангелите да ви изпълнят в този изчакващ период, да ви изпълнят като с изобилие, с баланс, с хармонията. За това нещо става въпрос. През този период, през този изчакващ период, така че да може да чувате напътствията на Вселената. Не бързайте в нищо и винаги насочите вниманието си там, където си заслужава и където виждате, че има смисъл. Когато времето е правилно, вие ще бъдете готови и обновени за следващата врата, която се отваря във вашия живот. Търпението винаги е възнаградено. Всичко се случва в перфектния момент, ви казват ангелите. Тази седмица си повтаряйте това. Каквото и да се случва покрай вас, идва и си заминава. Ако имате нещо за довършване, е хубаво да си го довършите. Леко, бавно, спокойно. Тази седмица, мили скорпиони, е любов за вас. Раздавайте. Когато се почувствате добре, когато ви е хубаво, когато ви е весело, когато ви е... Скорпиона е типичен с един такъв малко черен хумор. Шегувайте се с хората. По-деликатно, нали, но го вкарайте това нещо. По принцип, Скорпиона е изключителна компания. Това са разкошни хора, изключителна компания тогава, когато се чувства освободен и отворен. Пожелавам ви тази седмица наистина да си дадете сметка, че всичко в този живот се случва в перфектното време. Аз съм Алекс и до скоро! Здравейте, здравейте, прекрасни хора от зодия Стрелец! Хайде да видим седмицата, 27 ноември, 3 декември. Какво ще донесе за вас? И върху какво е добре да насочите вниманието си тази седмица? Мили стрелци, езика зад зъбите. Ви казват картите. Каквато и да е ситуацията, бъдете повече наблюдатели и се обърнете към себе си. Ако има нещо, което ви провокира, не бързайте веднага да реагирате. Малко по-спокойно карайте нещата. Не взимайте също така привързани решения тази седмица. Време е да решите кое е това нещо, което искате да правите в живота си. Идва ново знание към вас.
За някой от вас едно страхотно пътуване. Имайте предвид, че може да има малко препятствия и така нещата да не изглеждат много окей. Формулата тук е да отстоявате това, в което вярвате ви и да общувате. Много мъдро обаче. Не прибързано. Общо взето всяка една дума, която излиза от устата ви, трябва да е много добре премислена. Това е вашата формула тази седмица. За каквото и да става въпрос, не действайте инстинктивно, не действайте светкавично. Не го правете. Дайте си време, помислете, оттеглете се вътре в себе си. Много важното нещо, има едно знание, което седи и ви чака. Тук да ви просветне и да кажа, аз добре, сега ще находя ще се запиша на курс по английски, френски, немски, какъвто език желаете. Или примерно, крайно време да се запиша на рисуване, или крайно време да отида да плувам, или крайно... Има нещо, което седи и ви чака. Всеки един от вас си знае кое е това нещо. Не го отлагайте повече. Не го отлагайте повече. Всичко ще бъде наред. Пак казвам, за тези от вас, на които им предстои пътуване, може да има малко притеснения. Общувайте. Ако сте решили твърдо, че искате да предприемете това нещо, то е напълно осъществимо. Защото може да има пречки, може да има събития, може да има колебания, сега момента ли е, точно сега ли, тук има проблем. Мили хора, това е временно. Това, че вашето пътуване няма да промени нещата. Искам това нещо да кажа, така че с общуване, с яснота, всичко може да бъде разрешено. Ако ви се ходи, отидете. Не се съобразявайте с странични фактори. Имам си едни ангелски карти. Хайде да видим какво ще ви посъветват ангелите тази седмица, мили стрелци. Бъдете любопитни, проявявайте любопитството си. Наблюдавайте света през любопитните очи на дете. И ще откриете безспирен източник на щастие и въодушевление. Любопитството ни поддържа живи, интересуващи се и интересни. Ангелите ви канят да бъдете любопитни и към себе си. Започнете да изследвате кои сте вие и по какъв начин може да подпомогнете израстването на вашата личност и на вашата духовност. Интересувайте се от хората и ще откриете невероятен източник на удовлетворение. Бъдете любопитни към чудесата на Вселената, в която живеем. Относно, както така, за ангелите, които са част от нашия свят и тяхната роля в божествения план. Това, което се изпраща към вас, той като представете си, към всички нас се изпраща една такава животворяща енергия, като се едно ни къпят с едни златни душове. Тази светлина, тази златна светлина изпълва живота ви и ви помага да се проявявате. Аз изследвам чудесата на света. Е вашето мото тази седмица. Изследвайте чудесата на света, изследвайте чудесата вътре във вас и около вас. Всяко едно нещо е чудо, ви казвам аз. Прекрасна седмица. Бъдете чудати и преоткривайте и гледайте. Много ми харесва това нещо. Гледайте на света през така, както гледат децата. Винаги съм го казвала. Децата са нашите най-големи учители. Наблюдавайте ги. До скоро! Здравейте, здравейте, прекрасни хора от зодия Козирог! Хайде да видим седмицата 27 ноември, 3 декември, каква ще бъде за вас. Замислих се, че Козирог е отговорност. Отговорност относно пирамидата. Кой седи на върха на пирамидата? Тая стабилна структура. Хващайте си живота в ръце, за каквото и да става въпрос, каквото и да се колебаете, каквото и да сте мислили.
Това зависи от вас. Вашия живот е такъв, какъвто вие го проявите и му позволите да бъде. И казва картите тази седмица. Каквото и решение да трябва да вземете, го вземете. Любов и изобилие за вас, мили кози рози. Прекрасна седмица. Ще усетите изобилието и божествената любов. Това е един момент, в който се усещаш част от цялото. Няма друго такова усещане, няма друго такова чувство. И това ще бъде и в семейството ви. Знаете ли, и в професионален план. Ще имате изненадващо неприятна ситуация, събитие, нещо, което ще се случи покрай вас. Не ви засяга пряко. Не се бъркайте там. Останете дистанцирани. Това ви казват картите Таро. Фокусирайте енергията си там, където се чувствате добре. Много важно нещо за вас тази седмица. Много важно нещо. Обръщайте внимание само на това, което ви кара да се чувствате добре и да се усещате изпълнени, влюбени в този живот, влюбени в хората около вас, обичащи партньора си, получаващи любов. Фокусирайте се върху това. Събитието, което или събития, които ще се случат, които са изключително неприятни, които може да ви провокират за скандал, дистанцирайте се. Дистанцирайте се. Не ви трябва това нещо, не ви засяга пряко. Не влизайте в подобна енергия. Там, където ви обичат, там, където имат време за вас, там, където винаги сте посрещани с отворени обятия. Там насочете енергията и усилията си. Там, където си заслужава наистина. Имам си едни ангелски карти. Хайде да видим какво ще ви посъветват ангелите тази седмица. Мили, прекрасни кози рози. Отдаване и забавление. Ангелската мъдрост ви напомня, че когато имаш една визия, когато имаш едно желание, без съмнение и без да се отклоняваш от пътя, то винаги ще успее. Ангелите те напътстват да преследваш и да преследваш и да вярваш в това, в което вярваш. Нека всяка твоя мисъл, действие и постъпка бъде директно насочена към това, което искаш да получиш. Запомнете, че няма нищо по-силно от това да насочите енергията си към това, което искате, без значение с какво е свързано то. Искате да постигнете нещо точно определено, насочете си енергията в тая посока. Всяка мисъл, всяко действие, всяка дума трябва да ви е насочена в тази посока, за да го постигнете. Запомнете, че когато помолите за помощ и когато сте отдадени в намерението си, наистина го искате, от сърце го искате, няма как цялата Вселена да не ви подкрепи за това нещо. Аз съм отдаден към това, което искам да постигна. Мотото тази седмица. Едното ви мото. Другото е забавление. Твоето напътствие е, че... Твоето напътствие. Ангелите ти напомнят, че е време да се наслаждаваш на това да бъдеш себе си. Отпусни се и намери къде е твоето чувство за хумор и кое е това, което те кара да се чувстваш лек като перце. Забавлението носи лекота на духа, дори в едни от най-трудните ситуации, с които ние се сблъскваме. Гледайте от забавната страна на нещата и запазете това чувство в себе си. Кое е това нещо, което ти носи наслада, смях и забава в твоя социален живот, в твоите взаимоотношения, в твоята работа? Отговорете си на тези въпроси. Когато се забавляваш, ангелите се радват заедно с теб и ти носят много повече любов и изобилие чрез играта, смеха и забавлението. Когато ние се забавляваме и те се забавляват заедно с нас. Аз владея емоциите си. Забавлявайте се тази седмица, мили кози рози. Аз съм Алекс и до скоро! Здравейте, здравейте, прекрасни водолеи! Хайде да видим седмицата 27 ноември, 3 декември, какво ще донесе за вас и с какво ще бъде изпълнена тази седмица. Мили, прекрасни водолеи. Какво се случва?
Каквато и стъпка да сте предприели в живота си, тя ще бъде изключително. Това е промяна. Решили сте, променили сте нещо и в момента започвате един нов период във вашия живот. Това ще бъде изключително успешно за вас, мили хора. Търсете си щастието, преследвайте си щастието, за каквото и да става въпрос. Запомнете едно, карта ви казва следното нещо. Там, където не се чувстваш добре, нямаш място. Намери място, където се чувстваш добре, където се чувстваш оценен по достоинство, където се чувстваш приет, където се чувстваш обичан. Това е вашето място. Очакват ви страхотни новини. Че да видя с какво са свързани. Чакайте сега, ще погледнем тук. Стана ми любопитно. С работа. Работа, пари. Всичко ще бъде наред. Това е страхотно. Периода, в който сте в момента, общо взето казва така. Това, което си планирал, започва да се осъществява и то ще донесе едни прекрасни резултати. Това е много важно. Условието е да бъдете там, където се чувствате добре. Едно от най-трудните неща. Имам си едни ангелски карти. Хайде да видим какво ще ви кажат и какво ще ви посъветват ангелите тази седмица. Мили прекрасни водолеи. Това ви е формулата тази седмица. За да имате успех, вие трябва да се чувствате емоционално спокойни и удовлетворени. Много ви е важно. И в същото време трябва да се чувствате финансово финансово стабилни. Да усещате, че това, което давате, всъщност се връща към вас по този начин. Избяга ми думата. Как беше? Нещата трябва да ги усещате балансирани. Забавлявайте се с живота. Забавлявайте се. Хайде, ангелите, какво ви съвета? Търпение. Доверете се на висшите сили във вашия живот, които знаят кое е най-добро за вас. И запомнете, че когато сте помолени да чакате, вие сте подготвяни за нещо много по-голямо, отколкото някога сте очаквали. Така че променете отношението си на приемащо. Започнете да приемате всяко едно нещо, което се случва във вашия живот, защото винаги е за добро. Отпуснете се и бъдете балансирани и хармонични. Помолете ангелите да изпълнят този период, да изпълнят с енергия, с чистота, с хубави мисли, за да можете да чуете повика на Вселената. Не бързайте и не преследвайте нищо, което изисква повече усилия и отколкото реално си заслужава. Това, което ви каза, бъдете там, където се чувствате добре, там, където се чувствате оценени, там, където се чувствате себе си и реално, че може да проявите най-великолепното вътре в себе си. Когато времето е правилно и ти си подготвен, ще бъдеш обновен за следващата врата, която ще се отвори в твоя живот. Търпението винаги се възнаграждава. Всички неща се случват в правилния момент. Запомнете това. Мили, прекрасни водолеи. Всичко се случва в перфектния момент. И за всяко нещо си има момент. Аз съм Алекс. И до скоро! Здравейте, здравейте, прекрасни хора от Зодия Риби! Хайде да видим седмицата 27 ноември, 3 декември. Какво ще донесе за вас? Какво да бъде тази седмица? Давайте, докато съм тук в купчината с желанието. Каквото се падне. Това е положението. Вижте сега, тази седмица трябва много ясно и по един изключително категоричен начин да намерите това, което искате за себе си. Каквато и да е ситуацията тази седмица, каквото и да се развива, е много важно вашата вътрешна истина. Открийте я и се хванете за нея, защото това е вашата истина. И тя е такава, каквато е. И вие трябва да я подкрепяте и да се борите за нея.
Не знам защо ви го казвам това цялото нещо, но вероятно за някой от вас, защото трябва да вземете избор. Трябва да направите избор, мили хора. И то за някой от вас това са взаимоотношения, които смятате, че не си заслужават и не сте сигурни дали искате да продължат. Може да става въпрос за лични взаимоотношения, в интимен план, може да става въпрос за приятелство, може да става въпрос за някакви семейни отношения, може да става въпрос за колеги, може да става въпрос за бизнес партньори. Където има друг човек, освен вас, има взаимоотношения. И така, картите ви казват вашата истина, вашето вътрешно усещане. Това ви казват картите. Доверете му се. Доверете му се. Защото в противен случай няма да се чувствате удовлетворени. Ако пренебрегнете себе си, взимайки това решение, направите това, което просто защото не искате да бъдете сами, просто защото има някаква друга корисна цел, няма да бъдете удовлетворени. Това ви казват картите. Ако послушате вътрешния си глас, ако защитите това, в което вярвате, в действителност това ще бъде радостта за вас. Въпреки, че така отстрани могат да изглеждат малко не много весели нещата, но в действителност това ще ви донесе истинската наслада, истинската радост тази седмица. Слушайте себе си. Вашия вътрешен глас какво ви казва. Кое е правилно и кое не е правилно. Вие знаете най-добре. Имам си ли ангелски карти? Не знам дали ги видят. Хайде да видим какво ще ви посъветват ангелите тази седмица. Две карти. Познаване и синхроничност. Погледнете след себе си и наблюдавайте вашите желания и нужди и вземете стъпки за предприемането им, за да ги постигнете. Изследвайте и отбелязвайте своите дарби, таланти и постижения. Когато приемете всички аспекти на себе си, вие ще се почувствате центрирани и уверени. Само и единствено тогава ще може да опознаете другите хора. Бъдете наясно, бъдете осъзнати за добрите качества на другите хора, на хората, които са във вашия живот, така че те да могат да се почувстват спокойни и щастливи във вашето присъствие. Ангелската мъдрост ви напомня, че когато разпознавате в действителност кой сте вие, това ще доведе едно удовлетворяване дори и в физическото ви тяло. Когато опознавате себе си и своите духовни нива, тогава ще бъдете в състояние да се свържете с истинската си същност и с вашия духовен водач, да се съедините с вашия духовен водач. Аз разбирам в действителност кой наистина съм, е вашето мото тази седмица. Синхроничност. Няма такова нещо като по случайност в тази невероятна вселена. Няма случайности в тази вселена. Случайностите и синхроничностите са много внимателно режисирани от вашите духовни водачи и ангелите. Така че разпознавайте ги като божествена ръка. Наслаждавайте им се, когато ги забележите, защото те са ангелско послание, че сте на правилния път. Започнете да ги очаквате и да се оглеждате за тях. Бъдете наясно, бъдете осъзнати, че за всяка една ситуация има божествена причина. И всъщност уж тези случайности са просто едни съобщения за нас да си отворим очите. И за урока, който реално трябва да научим, малко, все още не сме достигнали до там да разчитаме всичко напълно. Много от нещата пренебрегваме. Вие поне в тази седмица сте предупредени да бъдете на щрек и да не пренебрегвате. Синхроничността също така ви
е напомняне, че всичко се случва когато трябва и когато му е времето. Всичко се случва в перфектното време. Тая седмица за вас. Мили риби, вашата истина. Слушайте себе си. Вашето усещане за правилно и неправилно. Аз съм Алекс. И до скоро!